Боже, дай им още да поживеят, за мила свобода кръвта да си пролеят. Думи на Бачо Киро, един от най-смелите герои на българската революция. През май 1876 година съдбата на Бачо Киро е предрешена с наказание лишаване от свобода в Търновския затвор. Несломимият български дух, обаче, кара Бачо Киро да направи крачка напред и да заяви на чист турски език: аз съм Бачо Киро. Омита, който не се бои от турците. Турил съм пушката на рамото си, издигнал съм знамето на лъвовете. За отечеството станах хайдутин и намерих убежище в Дреновския манастир. Съдниците, потресени от смелостта му, няма ли друг избор, освен да го осъдят на смърт. И така, на 28 май 1876 година, Бачо Киро е обесен в Търново. Тази крайна жертва го превръща в безсмъртен символ на българската борба за независимост. Роден като Киро Петров Занев през 1835 година в село Горни Турчета, днес Бяла черква. След като учи в Батушевския манастир, на 17 години става учител в няколко търновски села. През 1869 година създава първото българско читалище «Селска любов» в Бяла черква, което днес носи името на революционер. Създава първия селски театър, където поставя революционни пиеси. През 1876 година събира чета от 100 души, която заедно с четата на поп Харитон нараства до 200 четници, които трябва да се съберат с тези на Цанко Достабанов. Място на срещата е Дреновския манастир, чиято обител е основана още от времето на цар Калоян и е средище на революционери. Манастирът става свидетел на 9-дневна битка между четата и няколко хилядната турска войска. Редовната турска войска наброява 5000 души, а башибозуците и черкезите са 6000. В манастира е издигнат паметник Косница в чест на загиналите въстъници.